на Color or Die. Да, за малко трябваше да прекратя миналия епизод заради грешка в Roblox. Или по-точно, както всеки го нарича, който следи канала ми, и той е само един човек, който е с 4 на абоната. Но все пак, само той знае, че се казва чудовище ме преследва безкрайно лабиринт. Добре, просто играта ме дисконектна и ако сега ме дисконектне, прекратяваме! Мокни ме! Опитва се да снимам видео. На те поне не че е толкова трудно. Като си имаш само един сабскрайбър. Ако ме убиш си гей. Ако го убиш, Емира гей. Не, моля те, не. Я мокни. Аз съм Лофлор. Глаглунц. Стана, бе, защо изпищя? Прадна ли? Да. Брат ми се страхува от мухи. Не, наистина. Брат ми се страхува от мухи и асансьор. За асансьорите съм добре, клаустрофобията го е настигнала. Аре, бе, брат! Остана ми един път да го отличат и нищо. Освети го! Не, брат, аре, бе! Добре, освети го. Добре, отивай до отверката. Казах ви 5 лайка, за да отидем на чаптър 2. Или може би да, ще си го променя. Един лайк на първото ми видео. Ще го лайкнеш, нали? Нали? Ще го лайкнеш, нали? Първото ми видео. За да играем чаптър 2. Според тебе, коя е най-яката игра в Roblox? Не си мой човек. Кой е твоето тогава? Тази, която сега игра. Какво е тази топа игра? Тя не е... Добре, имам 5 игри. Blood Fruits, предишната Doors. Дорс, аз не обичам. Преди, аз не го игра. И Бегай с 300, братчето ми! Здрав си, бебе! Умря ли? Умря. Не. Умря. Не. Не, наистина не си умря. Аз съм пресиня. Аз съм на оранжевото. Ще трябва да идите на видеото. Бро, стига се обижда така. Ама, какво тай страх от мухи, бе? Те са безобидни. Направи? Брат, мухите са безобидни. Скри се, брат. Една секунда имаше да ма хвани чудовище. Нали му видяхте краката? Добре, отивам на втория паркур, който поне е лесен. Какво е? Той в ръката. Шиковах се. Много е труден. Аз да чувам. Мъкни. Няма да ти се абонирам за канала. Добре, ще се абонирам. Добре. Защото искам да имам един абонат. YouTube ще ми да... Нали знаеш, че на един абонат има една награда? Ти имаш ли? Какво? Тази награда за един абонат. Да. Не, ако наистина ми изпратят наградата, брат, ще се гръбна. Брат, не знам как се да. Ама умрях! Аз почти... Хора, ще пуснем видеото, защото стана доста дълго. Ще пуснем видеото след като сме на този паркур. Дано да не се дисконектне. Чао, за малко. Продължаваме с видеото и... да, той ми е братовчет, далечен.
И... А я се бърчате. Мъкни. Малък дразнител. И такова. Той отиде до туалет, ще се върне по-късно. Здравейте. Добре, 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 добре. Ема. Чудовището, как се телепортира от нищото? Бат, мухите! Гаднарски. Отиди ли до там, където ти казах? В газете. Добре, аз съм на светло-синята боя. Брат, хипопотама е при мене. Хипопотама е при мене. И падна на втория скок. Толкова е дебел. Знаеш ли какво е писал един ученик? Лук ми бъгна. Знаеш какво е писал един човек на един тест? Опишете училището с една дума. Знаеш ли какво? Ад. Ама защо гледаш? Нали щяхме да играем? Нали щяхме да играем на Roblox? Добре, вземай синята боя. Това съм аз. Когато майка ми плача дискрипция. Когато майка ми какво? Когато майка ми купи Xbox. Ама най-първия. Брат, до когато и чудовище ще се навърта. Добре, ще видим, когато стигна до синята боя. Чао, за малко. Добре, стигнахме до синята боя. Аре бе, добре, само ми бъгва. Така, стигнахме до синята боя. Вече имам 9 четки, що и да пресметна малко. Една при синята боя, една при лилавата, стават 11. Една при... Изпуснал съм една четка някъде. Едната е там чак в начало, после отиваш наляво. Чак накрая наляво. Уф, да, знам къде, сетих се. Това ето е синята боя. Сега ще трябва да отида чак началото. Брат, сега съм с някакъв тъптерен. Сега трябва да отида до жълтата боя без боя. Знам, няма никакъв смисъл, логика няма. Но все пак. Ти имаш ли Майнкрафт? Не. Това не го знам. What the fuck? Как чудовището излезе тук, бе? Бягай, братчето ми. Бягай, брат. Брат! Не. Абонирайте се за час пета и може сега първото и сега ще снимаме видео навънка. Айде, чао, бай. Бай, казах! Махайте се от тук, ви казах. Айде, махайте се. Казах да се махате! Аре, мъкни ме. Казах да се махате, бе, война. Айде, махнете се от тук. Най-накрая.